Името на патрона си училище Иван Рилски носи от 1883 година. Днес неговият барелев бе отрупан с цветя от ученици и преподаватели. Днес за нашето училище е празник. Ние празнуваме 130 години, откакто то носи името свети Иван Рилски. Знаем за Рилския светец, че е бил умен и скромен човек. Той е бил отдаден на Бога. Със своите мъдри мисли е помагал на хората. Ние сме горди, че сме ученици на това училище. Всеки ден с нашите преподаватели научаваме нови интересни неща. С моите съученици се забавляваме и си помагаме. Група преподаватели са се захванали с нелеката задача да проучат миналото на училището и на своя патрон. Издирени са снимки, най-старата от които от 1939 година. На нея се вижда, че учениците са боси. Друг любопитен фото се среща на учителския колектив с актьорите Григор Вачков и Георги Черкелов. Попаднахме на един документ, в който се вижда, че с името Иван Рилски се поставя всъщност името Иван Рилски от 1883 година. Нашето училище се казва така, като преди това са го наричали училището в квартал Змийни, в Трънската махала. И това е било едно от големите училища в града, като се има предвид, че са съществували 4 училища. Още повече, че региона, в който са идвали нашите ученици, са чак от гарата, от центъра някъде са идвали да учат тук ученици. И след това вече виждаме, че през 1883 година това училище престава да съществува като име училището в квартал Трънската махала и квартал Змийни и се нарича Иван Рилски. В миналото училището имало само 5 стаи, а от ръководството изпратили писмо до министъра на образованието за обновяването му. Така с разрешение на общината на 28 май 1939 година се поставя първият камък на сградата, която се освещава на 12 ноември 1939 година. Любопитен факт е, че учениците в това училище не са могли да влезнат в при откриването на учебната година, защото точно по времето на Втората световна война Хитлер идвайки на територията на нашия град, използват училището Иван Рилски като база, като щаб по-точно, като щаб на армията и децата са отложени във време, когато ще влезнат в новата сграда. Днешният празник второкласниците отбелязоха със спортни мероприятия. Те участваха в надпревара за бързина и сръчност. Почетното първо място завоюва втория клас, но за всички бяха осигурени лакомства и грамоти.